Най-големият 4-звезден балнео комплекс във Велинград предлага 140 луксозни стаи и студия с плазмени телевизори, високоскоростен интернет, мини-бар, телефон, бани, захранени с минерална вода и денонощен рум сервис. VIP студията са оборудвани и с джакузи. В цената на нощувката е включена закуска и вечеря на богата шведска маса, безплатен фитнес, открит и закрит басейн. Също така се предлагат големи отстъпки при пакети от 3, 5, 7 и повече нощувки с включени безплатни спа процедури. Подсигурен е трансфер от летище, рента-кар, таксиметрови услуги и денонощен охраняем паркинг. На разположение са 6 различни заведения, подходящи за всяко едно настроение и час на деня. В ресторанта има 2 отделни зали и тераса с красив панорамен изглед, от който се разкрива чудна гледка. В механата се усеща автентичната българска атмосфера и особено уютът от топлината на горящата камина. Лятната панорамна градина предлага вечеря на открито с изградено барбекю и специален кът за децата. На самия покрив на клуба в панорамното кафе се разкрива гледка към Родопите и Рила. Съчетавайки естествената лечебна сила на чистата природа, качествата на минералната вода от извор Чепино, както и специализираното спа оборудване, предлагат традиционните методики и най-новите постижения в грижата за здравето. За всеки гост се съставя индивидуална програма, която включва лечение с водни процедури, пиене на минерална вода, физиотерапия, инхалационно лечение, климатолечение и рационално хранене. При водните процедури се използва минерална вода, комбинирана с лечебни билки, ароматични масла, соли и водорасли. Минералната вода въздейства изключително благоприятно на човешкия организъм, като стимулира сърдечно-съдовата и укрепва нервната и еднокринната система. Оказва благоприятен ефект върху костно-мускулната система и ставният апарат. Тонизира организма и премахва напрежението и умората. СПА-клубът предлага и оздравителни програми, блиц програми за намаляване на телесното тегло, антистрес програми за релаксация и функционално възстановяване, бодибилдинг и фейсбилдинг, антицелулитни програми, забавящи процеса на стареене програми, психотерапия, електросън, музикотерапия. Предлага се и лечебно-диагностичен сектор, кабинет за функционална диагностика, електрокардиограф, ехографски апарат, велоергометър и друго специализирано оборудване, клинична лаборатория, апарат за биохимичен кръвен анализ, микроскоп и центрофуга и друго оборудване. Бално-лечебен сектор, аеромасажни вани, вана Клеопатра, перлена вана и терапевтична магнитна вана с хромо и музикотерапия. Сектор за визиотерапия, ионофреза, биопулсатор, ултразвук, солукс, магнитоимпулсно поле, сектор за кинезотерапия, аеробика и йога. Закрит плувен басейн, сауна, парна баня, турска баня, фитнес, масажни кабинети, солариум и открит басейн. Това е първият сертифициран хотел в България от Европейската спа асоциация.